от офис. Добре. Ами, как е... Как се чувства с новите ти съотборници, най-вече в офензивен план, с Доре, Хамза, Румънеца, Кортеан? Какво да кажа, сега първи матч, ви видяхте, че горе-долу бърз представите. Сега се надяваме да продължиме с добрите изяви. Нашата цел е, нали, знаете много добре, да се представим по-добре от тесента и да постигнем целта Лига Европа. 2-2 с Лудогорец, отбор, който преди няколко дни победи Лацио на Олимпико. Доколко си доволен и доколко има разочарование в теб, след като на два пъти повеждаш с резултат? Да си признавам честно, има леко разочарование. Това, че според мен малко леки голове. Не казвам, че Лудогорец не игра добре, те играха добре. Но че ли леки голове ни вкараха, но мисля, че е равен резултат, както цяло е добре. В смисъл, добър резултат и е реален. Как се стори атмосферата на този стадион? Не е като на колежа, но пак с помощта на феновете видяхте, бяхме през цялото време с... Не мисля, че бяхме с повече близки на терена. Играеш така на леко непривична за теб позиция? Не би казал, че непривична, защото играх доста мачове там и в Левски и тук ме използваха вътрешен, видяхте второто отляво, отдясно, където прецени треньора там ще играе.